Наистина няма и съм го доказал. Няма проблем. Ако беше само думи, поредният демагог пред вас. Дела. 15 години живея тук, пълна самота и изолация, почти не ме познавате, почти не ме виждате. Но съм на Бенковски 25. Обикалям цяла България и в момента публикувам в София, но вие не ме знаете. Така че съм доказал, че не търся такива неща. А за младите не говоря. Казах, че за тях дела. Така че не заради популяризиране на моето дело. Аз съм много известен в солидни градове на България, включително и в София. И никога не съм се възползвал, нито мисля да го правя. Писмото, което е при господин Дочев, съдържа такъв абзац. Вие лично и Комисията по култура познавате текста на писмото. Сдружение Модерна култура ми предложи да правя литературен клуб в София, включително и да се изселя с намолизм. И аз го казах. Но за да не разочаровам тези прекрасни млади хора, защото са невероятно много и талантливи, се съгласих да направим съвместен клуб с тях там и тук, в името на младите хора на общината. На тази община. И затова бях при вас. И затова внесох писмото при господин Дочев. Така че на мен лично не ми е нужно популяризиране. Ако организирате срещи, това вече е друго. Тогава ще постигам не популяризиране, а това, което говоря. Добре, разбрах се, добре, правилно. Това вече е друго. Тук имам хора, личности, много значими, които аз познавам, сигурно и по-значими, по-степе, но аз 15 години на практика не излизам никъде, по-степе никога, дори текущата политика на общината не следа. Съм сигурен, че тези срещи може да ги организирате, клуба също, сигурен съм, но вие решавате. Вие сте публичната съвестност в община Стамбулица. Решенията са ваши. Суверенно решаваш, каквото кажете вие, това става. Така че благодаря за нещо. Господин Панчев, сигурно сме мястото на подобно начинание е в българско читалище. Тъй като на територията на град Стамбулийски, на общината има 5 читалища, на територията на град Стамбулийски е нашето читалище. Искам да ви уверя, че той е абсолютно отворен към подобно начинание. Ако вие с младите хора, с желаещите да се занимават с нещо подобно историите при нас, ще бъда така щастлива, както през 2004 година, когато направихме за първи път. Благодаря ви много от тяхно име. Благодаря. Аз знам не само силата на вашето слово, което усетихме тази вечер всички тук и не само тази вечер. Знам умението ви да преподавате. Не лично не съм била ваша ученичка, но имам приятели и приятели, които са били ваши ученици и все още ви носят в сърцето си. Знам, и знаят ли какво са получили от вас и съм сигурна, че все още има какво да дадете. Сега мисля, че повече мога да дам. И в това съм сигурна, защото намерих огромна разлика, не огромна, но съществена разлика в изказването ви тази вечер с изказването ви 2004 година. Това са 8 години все още задълбочаване в тематиката на вашите книги. Така че аз искам да ви благодаря, че тази вечер за 2 часа ме откъснахте от битовизма и от жестокостта на времето, в което живееме и ни издигнахте на едно друго ниво. Благодаря, аз съм господин. Благодаря. Ще добавя един подарък от моите колеги и ваши приятели, познати от Португалия. Съжалявам, че в тази книжка последната, която е много пригодна за община Стамбулийски, вие сте лично се пише а не Панч. Вината просто е на издателите. Ще потърсим някакъв фонетичен игра. Правило се, да. За огромно съжаление точно на вас се случва. Съгласна обърка. Има символика. Само бих допълнила, че това ще бъде клуб за изграждане на личност, а за наш за младите хора най-вече ще бъде привилегия да бъдат ваши слушатели. Благодаря ви за всичко, което ще говорите и за думите и за слушанието. Благодаря. Нашите ви ще учим.
Ванечко. Благодаря за това. Благодаря, Мария Александровна Ванечко. Смъркалев, не само литература, но явно съм като, въпреки че той не иска популяризиране и почетно си славя и така нататък, но втория почетен гражданин на Стамбулиски явно трябва да е той. Третия. Имаш право. Третия. Здравейте, познавам се с Гаврил от 20 години и Гусор, не бих казал, че сме приятели. Но наистина това предложение, нещо няма да го правя, вие си имате комисия по културата, направете си предложението. И по този начин, този тритомник или това, той, което е направил за Ярайко Константинов, т.е. спрятата ли точка или пръщата, от който отправя предложението е заради тритомника, а не заради това, че щом той отказал преподавателското място в Нов Български университет, слава Богу, втори Сергей Игнатов, поне на мен не ми трябва. Надявам се, че няма да се обидиш в това сравнение. Така, или да бъде член кореспондент на института. Да, не знанията са важни, важно е делото. Не знам, трудно ще се получи, обаче само с представяне на литературните достоинства на тритомника, тази амбициозна цел, която си поставя да казваш, че си извел модел за държавното и не само държавното, но това е това да кажат повече на младите хора, които присъстват. Без политически инструменти май трудно ще стане до Данчо. Това не считам, вие да направите на младите хора да ги представим. Не се опитва да бъде политик, за тук е въпросът дали правилно е залетел в политика. Езикът е функционален и вие ще го направите. Тук ще го направите на место. Понеже до мен си един възпитаничка на Пловдивски университет, искам да попитам там как се направили. Ходил ли си там и колко се да. Моля? Много пъти. Включително е нещо за мен как съм. Тя бъдеща литература. Еми да, там има много стабилни познанства. Декана е Живко Иванов, Младен Ваш и така. Може би е време да обявим финал на срещата. И отново тази вечер Гаврил Панчев не за първи път. Сигурно няма да е за последен. Доказва, че във време, когато политиката ни разединява, литературното слово ни обединява. Благодарим. Желая на вас и на семействата ви благодат, благоденствие и благочестие във връзка с Божество Христово. И Бог да ви пази.